спрят тези проекти? Може ли ще отнемат тези пари? Защо какъв е вашия коментар за решението? Защо сте си мислили, че ние сме очаквали финансиране на тези проекти? Пловдив е много десен град, разберете. Никой няма да прости на това управление, че така се отнася към Пловдив. Това не е държавническо поведение от страна на... Не знам кой носи персонална отговорност, така че на мен ми е трудно да кажа кой, защо и как е взел такова решение. Все пак тук имаме един междуведомствен съвет, в който е много експерти. Винаги може някой експерт да излезе и да обясни защо проектите на Пловдив не са добри. Но с целият капацитет на община Пловдив, в момента ние разработваме европейски проекти за над 220 милиона лева. Ние разработваме всяка година капитална програма община Пловдив, което е над 35 милиона лева годишно капитална програма и с този капацитет на община Пловдив и с тази проектна готовност да имаме неодобрение на проекти при положение, че Сатовче, Черноочене, Момчилград, Джебел, това са едни общини, които имат по-голям капацитет явно от община Пловдив. Нали? Когато направиш тази съпоставка, то тогава можеш така да имаш някакви вътрешни съмнения, но в случая не можеш да обвиниш никой. Истината е, че ние не сме подходили с очакване, тъй като сме очаквали, че политическите решения ще имат така голяма тежест в взимането и разпределението на тези средства за развитие на регионите.